Действително ли смятате, че целта на изгонения аташе, преди да го изгонят, разбира се, е била всъщност да направи агентурна мрежа и... Малико, агент 007 е аматьор в сравнение с агентурната мрежа, за която говори Виктор. Агентурна мрежа и... Какви ти мрежи, Ненчо? То направо към терористична организация отива, бе. Това е терористична организация, знаеш? Това не е истористическа организация. Колко за колко? Права е жената, да. За да членуваш в истористическа организация, трябва минимум да си завършил история в Софийския университет. Това не е истористическа организация. Ние не сме такиви хора, дето вие мислите. Вече и ние с Тенчо не знаем какво да мислим. То направо в борт на директорите се превърнахме, бе. Нищо, ще ли дигнат заплатите, малинко?